даже има някакви любовни романи. Много дълбоки. Пише, каза ми, обичам те, но само аз го чувствах истински. Написано завинаги. Пише тук по текста. Да бе, аз там ще знах. Ама как? Ама само тук. И къде? Чакай да видя тук страни какво е. Може, ама как се стига до някъде? Ето тук искам да видя как е. Ох! Така, аз намерих един път.